Нестандартна изложба подреди Хелен Косто в галерия Бовиел в Пловдив. Своите картини тя рисува не с четки и бои, а с помощта на компютър. В живота има и такива неща. Изведнъж да дойде поривът на таланта, да се изяви и утвърди. Хелен Косто започва да рисува късно, след като навършва 60 години. Родената Фатина художничка живее в Париж, Канада и САЩ, а от няколко месеца е в Пазарджик. Акцентът в творбите ѝ е женското лице – красиво, тъжно, усмихнато или замислено. Аз рисувам абстракции и лица. Не знам защо. Може би защото съм жена и ми е по-лесно да разбирам чувствата и емоциите на дамите. Аз много обичам да контактувам с различни хора, да събирам впечатления. Женското лице е по-изразително. Обичам и модния дизайн, тъй като това сега е актуално. Това е моето обяснение. На откриването на самостоятелната изложба на Хелен Косто в Пловдив, гостите бяха впечатлени от чувственото излъчване на творбите, ярките цветове и причудливите композиции. Сигурно тази крехка и нежна жена, която е Хелен, иска да каже нещо с това на света, а да го каже с лицето на жената и да го каже и с ярките цветове, които използва. Дали тя не иска да каже, че жената не е само тяло, крака и нещо друго, тя е личност, тя носи дух и може би иска да ни каже: вгледайте се в лицето на жената. Аз днес доста време разглеждам нейните творби и разбирам с моята интуиция, че абстрактните картини в тази изложба са много великолепни. Ето сега там има една птица, която няколко пъти гледам и всички, в които картини не притежават, няма образи, няма човешки образи. Разбирам, че това е едно великолепно изкуство и това са картини, които могат да бъдат във всеки един дом. Аз, понеже обичам котките и ми харесва там една картина с котката. Но по принцип всичките ми харесват и мисля, че, защото това е ново изкуство за България и мисля, че то ще се възприеме добре. Тя прави нещо, което в България е малко познато и малко хора го правят. После тя го прави по един много така хубав начин. Прилага една сериозна техника, която прави произведението, ако мога така да го нарече произведение, прави го стойностно. Изложбата на Хелен Косто в галерия Бовиел в Пловдив продължава до 26